Близкият до БСП рапър Михаил Михайлов, известен като Мишо Шамара, се прояви като родоотстъпник. Той нарече в своя профил в социалните мрежи един от най-славните български владетели Кан Крум, Буклук Испардян, а също така го и напсува. Това се случва по повод на падението в шуме на 4 мацигани над българин Стръби. В видеята Шамара защитава ромите и твърди, че българинът е трябвало да стои на земята и да не се отбранява. Крумови закони. Никак Крум същия буклук Крум рязал им ръцете, че пи бира е, там вино. Е, б... Пърдя не е отрязал главата на императора е, да се горде, че го убил, пък го убил от засада, като най-голямата Ханви Крум съща мърша, като всички други, като днескашните същите мърши, расистки. Е, такия срам ме разреши. После ме питат къв си, не, как, как, ще си българин. Тези обиди към Кан Крум не бяха единствените във видеото. Шамара си позволи да нарече целият български народ бахори. Това да, е, нали, ушки претендирате, че е държава, а не племе, бе, Племе, бахори такива. Тези обиди на Михайлов към българския народ и славен български владетел като Крум идват само няколко дни след като имаше протест срещу Емил Джасим, който нарече апостола на свободата Васил Левски Лайно, Отделно след като залезе музикалната кариера на Миш Шамара, той стана известен със своите протести и политически участия в телевизионни студия, където подкрепеше БСП и говореше против опонентите на партията. В момента той работи като тираджия и шофьор на баничарка в САЩ.